Чакам Кристина. Тя е момиче с малко по-особен характер. До сега не се усмихвала много. Виж каква лъчица имам. Ами страхотно, ще сме само двамата. Така че устройваме и тази. Ясно! Пива ли се вода, може би вино? Ох да, няма да отказа вода, защото си припадна. Да. Майко! Само да не ми стане лошо. Няма ли ти лошо от това? Понякога да. И да чукна дърво. За сега е добре. Ако има желание, подготвя се тук да хапнем. Страхотно. Надявам се да успее. Това са традиционни с кайман пичици. Mm-hmm. Тук има и месо. Ти месо си ядеш. Да, месо ям. Стига да няма хляб в него. Знаеш си! Аз не си. Ужас! Ама нещо проблем с... Ами да, имам глутенова непоносимост. Аз пшеница, овес, всякакви такива зърнени не мога да консумирам. Въобще? Не. Да, Евгений малко удари на камък с традиционните ястия, тъй като аз имам глутенова непоносимост и не мога да консумирам тестени изделия. Мен ме боли корема, подолу се повръщам. Аз съм бог от инсулин! Оперирана съм от черния ток. Ужас! Ами виж, аз поне ще опитам каймата. Имаш и зеленинка. Опитай каймата. Надявам се да ти хареса. Благодаря ти. Вкусно ли? Надявам се да няма нещо... Честно казвам, това не ми хареса. Положението вместо да се влушава, става безнадежно. Хапвай Макдоноза, докато не е отвръкна цели. Ти сериозно? Ами, това е моят живот. Добре дошла. Добре. Честно казано, и аз бях забравила, че е вегетарианец. И блазе ти! Еми, аз съм си месоядна. Хапвам всичко. Да. Даже и зайчета. Макар, че звучи зле. Аз съм имал зайче. Спокойно, нищо няма да му направя. Ма тя обрела, бе! Но хумор е малко черен. Не бих изяла неговото зайче. На здраве. Сайрянче, аз имам ниско кръвно, така че ще ми се отрази добре. Постоянно, примерно, като ми падне кръвното, имам едно главоболие. Не се чувствам добре, отпаднала съм, имам нужда от повече съм. Трябва да ти кажа нещо друго, което не знаеш за мен, аз много мрънка. И почвам да бегам, мате! Това е една досадна чипта, малко е гадно. За? Ми мрънкам като нещо, но като не съм се наспала, не съм яла. Ебе, майката си е по-ей. Какво ми че вода, че е стотина? Това е всъщност морската вода. Да, момчухме 10 опличка. Ей, жена, сега служема внимателно. Жена гава. Какво си хареса? Още. Вече не знам какво да й говоря, май пак ще си говорим за храна. Малко отегчено се чувствам. Сигурно съм, че вчерата ще е още по-добра. Опитвам се да направя каквото мога. Ти как? Ти често ли пътуваш всъщност по работа? Ами, не. Пътувам предимно за забавление. Какви сте били така любими места? Не посещавам нашето Черноморие, тъй като съм доста разочарована от него. Али аз не съм за тука. Имам си някакво ниво. На Малдивите не си изкарах чак толкова добре, защото там е по-спокойно. Няма какво толкова да се прави. Но може би най-готиното ми почивка беше в Египет. Много се забавлявах там, ами да. Имам си пари, харча си, нагаждам си. Правилно. Беше супер готино. Аз понеже пътувам с една моя приятелка. Не пътувам с мъже. Всъщност, това е с глутен мисля, така че... Добре. Сме тук. Благодаря. Да пробваме ли вечерята? Пробвай. Ти не искаш ли? Аз ще пробвам също.
Това е с яйце, струва ми се. Спасителната кулинарна тема. Лакамолето не знам. Авокадо аз харесва. Не го харесвам. Не харесваш ли? Не. Извиняй. Каквото и да кажа, удрим на камък. Песто също не харесвам. И чушки. И чушки? Да. Каквото и да кажа, удрим на камък. Ей, Каджива намерих, бе!